Как успяхте вы, маме туви? Уху! What? Къде бе, брат? Минал покрай кръг, що е? Не, не, о, мерт. Fuck for the lantern! Къде бе, брат? Абе, къде бе, не си на колата? Ай, ба майката. Ай, не искам да го играя, тюниш повече. А, че какво е? Дабл баунс он дьор. Ай, фърлите ми лотър! Влизай в автошака на истината. Давай, ти не са се усетил. Нееее, лотър, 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 лотър! Шшшшш. Фу, да мой ба майката, трябва да играш и е бил.